Победител, другия републикански шампион в категория до 47 кг, Боби Ников, Димитровград. Ангел Гочев, Равна гора, Иван Шейнов, София. След тях Пламен Пеев, Средец, Пейчо Бибелов, Факия. Победител, републиканския шампион Даниел Канев Свина. Ангел Гочев, Равна гора. Двукратен бронзов медалист 2013 година. Срещу Иван Шейнов, София. Да излязат Пламен Пеев Средец срещу Пейчо Бимбелов Факия. За любителите на борбата не е тайна, Ангел Гочев е внук на Ангел Гочев Равна гора и внук на световния шампион Руси Петров Крушев. Пейчо Бимбелов Факия. Първителите на Булката не е тайна, а е от рода Бимбелова село Факия. Thank you.
победител, бронзовый медалист Ангел Гочев, Равногора. Дядо Ангел ему дава 50 лет. Дойди си ги. Динко Динков Маринка, Янчо Михайлов Зидаров за второ и трето място в категорията. Антон Иванов Белерди.